Здравейте, приятели! Аз съм Диляна, кармичен нумеролог, и днес правя това видео за вас, за всички, които са родени на 10 или 28, като за 19-ката ще има отделно видео. Т.е. тук в кармичната нумерология тези числа не се свеждат до единица, както е в традиционната такава, и имат по-специално значение. Да ви помоля да се абонирате за моя YouTube канал, защото така ще може да получавате по-големи и дълги видеа с повече много хубаво съдържание специално за вас, напълно безплатно. А всеки, който се абонира за YouTube канала, ще и напише коментар, че желая да получи числото си за мисия, предназначение и консултация, може да го направи още сега. За числото 10 или 28, 10-ти аркан, където всъщност се включва и моя милост. Аз съм родена на 28 и много бях щастлива, когато разбрах, че всъщност има малко по-специално значение за моята рождена дата. Може да напишете в коментари тук дали има и друг на 10 или на 28. Пак казах, за 19 ще направим отделно видео. Всъщност десятката, аркан 10 в кармичната нумерология се свежда или се характеризира като колелото на щастието и на късмета, фортуна. Тоест тези хора се раждат по щастлива звезда и всичко в живота им върви още с самото появяване на този свят. През целия си живот тези хора усещат, че имат невидимата ръка на съдбата зад себе си, която ги надправлява и подкрепя, и са с синхрон с Вселената. Пред тях се отварят късметлийските врати, така да се каже, и правилните хора в точния момент са точно до тях. Попада им нужната информация, т.е. късметлиите на хороскопа. Това, което е важно обаче, е да развият интуицията си, защото по този начин ще могат да разчитат знаците на съдбата. Като положителни проявления при десятките е важно да се знае, че животът им тече като цяло благоприятно, леко, безпрепятствено, имат естествен натурален късмет, излъчват лекота и харизма и обичат да работят в колектив. Интуицията им е развита, но което им помага да усещат посоката, в която да вървят, но е необходимо все пак допълнително действие да се доразвие. Те могат да повлият не само на своята съдба, а и на съдбата на много други хора. Авантюристи са по душа и са добри в финансите. Разбират, че вътрешното им състояние оформи и вътрешния им свят. Разбира се, както всяко число, и десятките имат своята сенчеста страна, за което ще направя